Ще пътуваме на финала на предаването. Да, нашата Ирина Цонева поставя началото на новия сезон. Нова година, нов късмет. Дай Боже много пътешествия, дай Боже много нови дестинации. Къде сме този път? Започваш новата година с европейска дестинация, но удоволствието да си обявиш е твое. Здравей, Ирина! За много години, скъпи Жоре, уважаеми зрители, трябва да я патентоваме вече тази наша рубрика около светско с Ирина Цонева, защото гледам други обществени телевизии направиха в новините си цяла национална програма, платена, забележете, за пътуване на репортери. Ама това не е Бразилия, Аржентина, каквото не ти дойде на къла. А знаеш, моите неща са си в моите пътувания. Точно не дей да почва с пътуванията и платене, веднага ще почнат кой плаща. Веднага почват кой плаща. Значи, уважаеми зрители, моите пътувания са лични. Снимам ги с моя си телефон. БНТ не плаща и за мен това е огромно удоволствие и чест да гостувам при тебе, Жоре, защото на фона на тежката политическа ситуация в страната, това е един дъх на щастие и радост. И този път ще пътуваме на едно мое много любимо място, което е любимо и на много български зрители, просто защото е на една ръка разстояние, след като няколко нискобюджетни компании пуснаха директни полети до Катания. Катания е на една крачка от всичко, за което ще ти разкажа днес, а именно бароковите перли на остров Сицилия. Прекрасно е! Просто насладете се на тази истинска красота, изящество. Всъщност, какво ти прави впечатлението? След малко ще потеглим на пътешествието до Сицилия. Този път сме в Сицилия, прекрасния италиански остров на юг под Италия. Много българи го откриха, разбира се. Какво казваш? Барокови перли. Кои са те? Кои са? Значи, бароковите перли, за които аз ще разкажа сега, са няколко грачета, които не са чак толкова познати, а именно Ното, което горе-долу се знае, но Шикли, Манцамеми, което виждаш в момента, чудесно място на брега на морето, и Рагуза. Чудни места. Вижте ги. Изящната барокова красота на три от перлите на Сицилия – Ното, Шикли и Рагуза – се ражда от едно и също трагично събитие. Разрушителното земетресение през 1693 година, което ги срива почти до основи, и след това обаче те са отново издигнати в стил сицилиански барок. Напълно основателно наричан бароковото бижу на острова, Ното ме грабна от пръв поглед. Градът е разположен на високо в долина от маслинови и бадемови дървета и е под закрилата на ЮНЕСКО, а златисто-жълтият цвят на дворците и църквите излъчва сякаш божествена светлина и денем и вечер. Залезите в Ното са истинско вълшебство. Главната катедрала на града Сан Николо се извисява величествено на върха на впечатляващо стълбище. Архитектурата е вдъхновена от римските дворци. Това е любимо място за почивка и снимки за спомен на всички туристи. Централната пешеходна улица отпред, изпълнена с чудни магазинчета, кафенета и ресторанчета с фантастична местна храна, започва с впечатляваща красива арка, Порта Реале, построена през 19 век по случай визитата на краля на Сицилия Фердинанд II. Разходката тук е еднакво приятна и денем и вечер, а гостите на града могат да се насладят на много концерти, изложби и забавления. Всяка сграда в града, всеки фонтан и колона са истински произведения на изкуството. Нощният живот също в никакъв случай не е за подценяване. Още повече, когато се намира в заведения, разположени в някогашни замъци. А само на 7 км пък е Лидо ди Ното с прекрасни пясъчни плажове с чадъри и шезлонги, топло и гладко море и още много и много ресторанчета, хотели и кафененца. Горе-долу през половин час има градски автобусчета, които свързват Ното и Лидо ди Ното. Другото божествено бароково съкровище е Шикли, също включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Не толкова популярен сред туристите, градът крие истинско архитектурно съвършенство. Централната улица Франческо Мурмина Пена се рекламира като най-красивата барокова улица в света. Изисканата атмосфера със старинен дух, дворци, църкви, жилищни сгради, малки магазинчета, в които сякаш излязли от филм, възрастни сицилианци продават уникален хляб, бурата, прошуто, вино и каквото ви душа иска.
Прекрасно е. Тук можеш да спиш в истински замък или палацо, както го наричат италианците, чието дворцови помещения са превърнати в апартаменти за туристи. И да се почувстваш като истински принц или принцеса. А след Шикли, погледът ми се изпълва ново с поредната барокова прелест в Рагуза. Също неповторим град с невероятни стръмни улички, катедрали и дворци. Приятна изненада за туристите и в трите градчета са електрически ретровлакчета за разходка, с които само за няколко евро можеш да обиколиш всички забележителности, без да се мориш по стръмните улици, да се чувстваш като във филм и да се чудиш как е възможно толкова много красота да бъде струпана на едно място. А когато се озовеш на сватба в една от най-красивите катедрали и се потопиш в истинския дух на местния хайлайф, става съвсем интересно. Гледките към планината и долината, които се разкриват докато се возиш на влакчето в Рагуза, също не са за изпускане. Паркове, разноцветни къщи накацали по хълма и безброй предизвикателства за любителите кулинари допълват изяществото на този бароков град. Безспорно, не само за мен, а и за мнозина, най-красивият град на острова е Сиракуза и най-вече старата му част, разположена на остров Ортиджа. Градът е основан от жителите на гръцка колония от Коринт приблизително 750 година преди нашата ера, някога описан от Цицерон като най-великият гръцки град и най-красивият от всички. Тук е роден, живял и погребан Архимед. Още в началото на града ни посрещат величествените останки на храма на Аполон. Той датира от 6 век преди Христа. Определят го като най-стария турийски храм в света. Впечатляващият пазар в Стария град е притегателно място за туристи от цял свят, а морските деликатеси, които можеш да купиш, но и да хапнеш на място са вау! Тесните улички с уникални сгради, катедралата в центъра и дворците наоколо мога да гледам с часове. А в скромната църква Санта Лучия се пази една от най-известните картини на Караваджо – Погребението на Санта Лучия. Наред с безбройните музеи и галерии, градът крие и интересни потайности от гръцко време, полезни и до днес. В подземните тунели от гръцкия период се намират и до ден днешен еврейска капалня, един кладенец под църквата Свети Филип на 18 метра под земята. Тук има резервуари за вода от римския период. Но интелекта на гръцкия народ спасява. 10 000 души във Втората световна война се крият и оцеляват. Имало и болница, и училище. Така че гениалността на един народ е наследство за друг. Любимо място тук ми е алеята покрай морето с чудни гледки и места за почивка и наслада. Накъдето и да обърнеш поглед, все е красота. Бич клубове, ресторанти с Мишлен звезди и всякакви други атракции превръщат Сиракуза в едно от най-желаните места за туристите. Не случайно в своя някогашен разцвет е можело да се каже, че съперничи дори на Картаген и Рим. Жоре, какво да ти кажа? Искам да съм принцеса в Сицилия. Много е хубаво. Нашата принцеса на БНТ е Ирина Цонева. Не е в Сицилия, но тя обещава нейното околосветско пътешествие да продължи в някои от следващите ни издания. Така че до скоро, скъпа Ирина. До скоро в Съединените щати, защото ще бъде много тематично. Точно около инаугурацията на новия американски президент Доналд Тръмп. Очакваме това пътешествие, а сега с пожеланието за хубава и приятна неделя, много сняг и добро настроение се разделяме. Довиждане от екипа ни.